Драгачи, какво става? Аз съм Патерицо. Честит 3 март. И честита баба Марта на Патерици. Днес ще играя FIFA 17, благодарение на Пулсар. Имам намерение, понеже не съм качвал отново време, защото се случи един инцидент. Ето, ще трябва да съм в шина 30 дена. Ще ви се реваширам, като направя 5-дневно предизвикателство, което означава, че 5 поредни дни ще качвам клип. Почваме с FIFA 17 на националния празник. Ще си накупа българи, само българи. Вели Попов, Сашо, Тони. Няма ли някой вратари? Край българи вратари. Няма българи вратари. Добре, няма българи вратари. Добре, ще може да правиш? Да. Може да гледам. Може. Няма спирачка. Дело, няма вратар българ. Нямам задна спирачка, ще се пребия. Щеше и ти да си като мен. Да. Щеше да ми бъде Павел приятел по патерица. Андрей Галубинов, героя на миналогодишното издание на България е велик. Айде, готови ли сме? Славам дехе на вратата, защото нямам българин врата. Добре ми отбора, бе. Отивам в онлайн сезон, в трета дивизия ще играя с това, защото мене не ме бърка, че ще отпадна от трета дивизия. Знаете ли кое е важното? Важното е България да се покаже. Ето България! На всичко! Спомняте ли си? Спомняте ли си добрите времена? Ето, Павел. Това е една причетка. Ивелин Попов. Ехе, той е някакъв слаб. Айде да видим България. Вероятно ще падна. Но по-вероятно е да бия. Защото знаете ли що? Защото е на 3 март. Кое ме вече си паднал? Е, какви сме? Кой ми е? Майк! Нетко. Не, Нетко. Стига. Не мога да паузирам. Какво? А! Как? Кой ми играе с контролерите? Знам кой. Пацо! Как моят кой е? Какви сте контроли? Как си местиш човечето с стрелките? Сашо, моля си тъп? Ау, айде. Ей, сега ще му покажа на това. Как си играе? Бегай! Не, много са ми бавни играчите. Това няма никакво значение, защото аз съм добър. Не, не съм добър. Не! Браво, Дехея! Браво, истински българин! Гледай го това! Къде си тръгнал с тоя финт, бе? Иван Иванов е там. Ей го контрата, атака и гол. Ивелин Попов пуска топката към Андрей Галабинов, който... Бутай го, бе! Ей, браво, бе! Ай, сега ще игра умно. Сега е, че не ми е удобно, защото кръка ме боли. Не ме боли. Страхил Попов. Пусни на Ивелин Попов! Ивелин Попов! Излиза напред! Възможно за Ивелин Попов! Какъв хубав финт, но... Лошо! Галабинов! Лъв Галабинов! Гаджек! Има силен удар в истинския живот! Петър Зане беше излъган там! О, страхотно, страхотно играят нашите! Пусни му! Ивелин Попов! Пусни на Галабинов! Ей! Ей! Фау! Фау! Павеле! Кажи му, че е фау! Фау! А така! Гледайте сега Ивелин Попов. Възможност Ивелин Попов. Удар Ивелин Попов. И това е 1-0 за българският национален отбор. Ето как Ивелин Попов разстреля вратаря в тази 15-та минута на националния празник. Ивелин Попов се превръща в поредния български футболен гений. Ето че има желание в нашия отбор. Когато искат да играят, когато могат да играят, ето че Ивелин Попов се разписва в 15 минути. Въобще не си прилича, ама няма значение. Е, прощаваме на FIFA. Пусни на Галбинов. Галбинов, тиче. Ей, то само се рита, ей. Англичанин. Павеле, скарай му се. Адага, къде е Галбинов? Ето го там далечината. Галбинов, Страхил Попов центрира топката към Андрей Галбинов. Удар на Галбинов. Наш, Страхил Попов, то се оплаши от него. Хубав пас към Страхил Попов. Страхил Попов по десния фланг. Центролирай на далечна града. А, близка е, все тая, някой да я бие там. Да, по-добре играе българският национален отбор. Не контратака, защото са ми бавни. Само не контратака, защото са ми бавни. Спри го! Прав си, ще го спъна. Не можах. Няма да успее, няма да успее. Браво е, Дехея! Оплаши го. Ще разиграят нашите, ето Иван Иванов. Не се притеснява Иван Иванов да пусне топката към Страхил Попов, който много добре продължава. Не само да не излезе. Айде, центрирай. Айде. Димитър Ангел, Галбинов. Браво е, Петър Занев.
Тичи Рангелов! Тичи и моето момче! Димитър Рангелов! О, какъв финт! Подай на Гълбинов! Гълбинов! Дуспа! Дуспа за българският национален отбор! Ето че дуспата е на лице! Ето че когато българският отбор играе добре, статичните положения могат да се окажат успешни. Гълбинов излизаше сам срещу вратаря. Тук е абсолютна дуспа на футболистът с номер не знам си кой. Димитър Ангелов ли? Ивелин Попов ще е. Аре, Ивелин Попов. Ивелин Попов засилва се. Удар! Това е на Краси дуспата! Краси ме научи да правя така дуспа. Ивелин Попов ще тапне на националния празник. Ивелин Попов. Браво, Христо, много си добър на FIFA. Деда, можеш да играеш в истинския живот и да не се контузваш. Радост за българския отбор! Ето че 2 на 0 за българският национален отбор. Играч FC виждате много добре. О, пусна някаква буба карта. Някакъв специална карта. Това сега се е надъхал, защото имам уж слаби играчи, ама той не знае, че това е националния празник и те сега са много сила. Ето, спъни го това! Не, лошо. Това е специална карта. Дали ни е вкара? Дали ми направи връщалка? Браво е защитник. Браво е Иван Иванов. Иван Иванов е там, където трябва да бъде във всеки един момент. 3 минути добавено време. Браво е, момчета! И доволен съм от първото по време. Абсолютна доминация на българският национален отбор. Мале, това бубака е много бърз. Не мога да фане. Другия. Гордаст. Браво е, Гаджало. Аре, Рангио. Михаил Александров ще пусне на Рангио или не? По-скоро сам ще продължи, защото е бърз. Бърз. Пуска на Гълбинов. Гълбинов възможност. Много слаб удар. Много слаб удар на Андрей Гълбинов. Сега Сашо Тонев е абсолютно непокрит. А пък на другия фланг е Илиев, който пак ще я върне на Сашо Тонев, който е сам срещу вратаря. Дали ще реши всичко в този матч? Не! Бъклан спасява. Ето че можеше България тук да нанесе своя последен удар. Страхил Попов пуска на Сашо Тонев, който отново сам срещу вратаря. Успява да спре. Той е пък с левия крак. Аз забрах, че Сашо Тонев е с левия крак. Лошо! Връщай! Печелихме! Не е честно! Тоя матч го считам за спечелен. Въобще не ме интересува. Какво ти нот финиш, бе? Аз го биех! Какво ти нот финиш? Не е честно. То навръх националния празник интернета да предаде български национален отбор. Нищо! Не е нищо. Водехме с 2 на 0, бе. И даже 3 щях да вкарам. Той беше all-out attack. Ма не е ли спрямо интернета? Тук всичко си върви в интернет. Кое е най-важното? Че България на всичко, въпреки тази загуба. Аз не я считам за загуба, това не е загуба. Загуба е когато загубиш, аз не губя. Аз никога не губя. Благодаря, че гледахте. Утре нов клип, всеки ден. До 5 дни, значи до 8, ха-ха, купете си тениски свитчери от тук, абонирайте се за канала за други такива видеа тук и гледайте предишния клип тук или тук, не знам. Чао! Чао!